Лицето, което виждам, е странно. Не е мое, а на някой, който някой е бил в сянката на родителите си. Направи това, направи онова. Само че аз останах безгласен заради незрялата ми тогава тинейджърска преценка. Как мога да им се сърдя? Те искат най-доброто за мен, но в крайна сметка са лицемери. Ако това отражение не е мое, чие е? За да загърбя миналото си, не трябва ли да познавам старото си аз? Винаги си бил неблагодарен. Искам ти най-доброто. За жалост, живееш в патриархален свят. Приемил. Но вие изобщо не разбирате. Изригнах аз. Не става въпрос за каквато и да е стабилност или успех. Става въпрос за моите лични воля и стремежи. За това, че не искам да бъда заключен от 8 сутринта до 8 вечерта в килия, работейки това, което не искам. Но и това няма как да разберете. Толкова сте заслепени от вашия малък свят. Излязох навън след спора с баща ми и реших да проветря разпилените си размишления. Но за мое нещастие беше адска жега. И минах на другата алея, където имаше сянка. Една момичешка фигура се размиваше на хоризонта, седнала на стол пред една книжарница. Момичето носеше дълга черна сетенена рокля с вуал, който закриваше раменете й. В ръцете си държеше книга и тетрадка с химикал. Дългата и къдрава коса стигаше до плешките й, а меките й лицеви черти се забелязаха отдалеч. Имаше изразени очи и устни. Здравейте, мога ли да ви помогна с нещо? Благодаря, но няма нужда. Просто се загледах в вашата книга. И вие ли четете? Разбира се. В момента чета неутешимите. В тетрадката ти записки ли водиш? Ами, не точно. Аз пиша, в края на тетрадката записвам идеи, които взимам от други книги. Може ли да видя някой от творбите ти? Разбира се. Харесва ми стила ти, но бих ти дал съвет да вложиш повече свои чувства. Създай си свой стил на писане. Също така би било добре да сложиш повече рими и метафори, за да се задълбочи поемата. Винаги съм готов да дам градивна критика на млади писатели като теб. Беше ми много приятно, но поради обстоятелствата трябва да си тръгвам. Може да продължим разговорът утре вечер тук в 19. Ако затворя врата, пълна с увяхващи цветчета, всяко със собствен спомен, ще минеш ли да ги полееш за последен път? Въпреки че няма да ме намериш. Вечно твоя Рамона. Изминаха 8 месеца, както спря да се виждам с Рамона. Причината? Сметнах, че така е най-добре и за двама. Просто спрях да й пиша, да й звъня и като цяло да се сещам за нея. Всичко просто започна да ми изглежда прекалено банално и изчерпано. Пък и какво значение има? Той живота се тече. Нови хора, нови места, нищо особено. Но не мисля, че хората, които са били част от живота ти и вече не са, изчезват просто и така. Те са по-скоро като един ъгъл в къщата, който събира спомени. Тези спомени събират прах и ние от време на време просто ги почистваме.